Пак съм аз. Здрасти. Днес ще покажа още един аксесуар от Test Studio. Добре, че жената се здоби и тя с Тесла, че да има къде да слагам аксесуари, защото вече на моята нямам какво да слагам. Намерих си още едно занимание. Та днес къде е, така пристига пратката. Ще слагаме някаква RGB лента, която си говори с колата. Гаранция и поддръжка. QR. Тук имаме един кабелак, който вече според колата, като се поръча, вече е различен. Този в случая е за интелския процесор. И тук има една джаджа, която се вързва това кабелче, което вече ще захранва RGB лентата. Още не съм отварял. Интересното е, че тук нямаме двойно залепващо, а би трябвало да има точно къде да се мушне това нещо. Представях си го, че ще е по-дълго, но явно това би трябвало да е достатъчно. Сега, сигурно ще е супер газария, ако нямаме монитор отпреди, ще се вижда много добре. Обаче аз, когато имам преден дисплей, вече монтирам, ми е много интересно какво ще се вижда и как ще се вижда. Затова първо няма да е лошо да го захраня. Ето е. Имало в комплекта. Добре. Значи може да се монтира и с двойно залепващо, което на мен се ще да го сложа по-на ръба, да се вижда повече или по-скоро да е равномерно, защото аз имам на едната част вече сложен монитор. Добре, изглеждат хубавото. Добре, по това после ще го налепя на лентата. Аз предния път показах, ама то в другото видео, така че сега пак ще трябва да покажа. Първо да стигнем до захранващата букса, където имаме захранване плюс скан. Да вземем сега, да отидем до колата. Тя е в другата зала, защото там е зареждачката и там хапва. Така. Интелските процесори, кабелаците се закачват. Това нещо трябва да го свалим. Това нещо трябва да свалим. Даже и с ногти става. Тая кола колко още пъти ще разгубя, не знам. Но те първо предстои изолация да лепя още. Където мога, слагам. Хайде. Значи, докато отида да взема инструмента, аз съм свалил. Да.
Така. Там горе. Само че ние вече имаме един път монтирано такова нещо. Така че имаме по-лесен достъп, защото ще закачим директно на него. Добре, я да го закачим. Да видим какво се случи. Сега. В същото време трябва да изкормим и това нещо, за да можем да прекараме кабела. И, ето, ползвам тия лопатки. Предния път имаше коментари. Как чоплиш тъй на жена си колата с отвърката? Никъде знам как да чопля без да я щупя, що да не. След тая, докато отида да го взема той нещо, аз вече съм го направил. Така, той дали ще трябва да го махам? Може и да го махам, може и да не го махам. Айде ще го махна. И всъщност това отгоре май трябваше да се махне. Малко е трудничко с една ръка и да снимам, ама... Така. Сега обаче ми ще първо така да го включим, да видим дали изобщо работи, преди да тръгна да го монтирам. Вече съм го закачил на буксата там. Штракаме го това нещо. Добре, штракна. И сега да видим тая лента ще светне или няма ли да светне. Даже ги светна. Добре. Това означава, че ще има игра. Да покажа сега до къде съм стигнал. Всъщност нямаше как хем да снимам, хем да го чопля това нещо, просто е неудобно. Реално, лампата и тя остана без ток, реално съм го подпъхнал точно под тук една лайсна и в случая не пречи на монитора, защото лайсната минава зад монитора, което стана супер. И сега остана тук само да го закача. Няма да видим. И после ще натикам кабелите. Тези неща после ще ги прибера. Готиното нещо е, че както свети лайсната, ако я ми предна дясна или задна дясна врата, тук в края свети по-силно демек, сигнализиране, че имаме отворена врата. По същия начин и от лявата страна. Ето. Хоп, хоп. Не, че не можем да видим на таблета, да имам готина работа. Да гасим лампите. Така. Когато бутаме дисплея, осветлението на дисплея, също и RGB-то се променя светлината. Друго. Можем да му сменим цвета, като въртиме тук скролчето. Хоп, въртим и сменим цвета. Яко.
И сега искам да покажа в движение най-важното нещо от тази екстра. Е как ми светва за сляпата точка. Когато имам кола отстрани, показва, че има кола. Къде? Това е най-интересното. Когато има отдясно кола, светва отдясно червено. Когато има отляво кола, светва отляво червено. Така че това наистина може да помогне. Тук си карам с флешчето и сега ще изчакаме да ме изпревари една кола от лява страна. Оп! Ето как светва за сляпата точка. Яката работа. Ще виждат по-добре. С това сменим се цветовете. Отварям врата. Хоп! Как светва, че има отворена врата. Ще видим какъв цвят ще се избера. Имаме и спортен режим. Като сме на спортен режим, се регулира от газта. Само че не мога в момента, защото зареждам. Като натискаме газта и тази червената линия се оголемява. Като връщаме се смалява. Това остана да го сгубя. Там капаците, да събера кабелите. Интересна придобивка. Може да ползвате код GSG-JORO в сайта на T-Studio. В сайта има постоянно там разни промоции, ту има, ту няма, така че пробвайте с без как е да видите как ще ви дойде най-изгодно цената. Ако ви е било полезно и интересно, ударете един лайк, абонирайте се за канала. Това наистина ми показва, че има някакъв смисъл да ги снимам тия видеа и на някои са му свършили работа. И ще снимам още. И така. До следващото видео. Чао, чао!